Мой гост е социологът професор Георги Фотев от Новия български университет. Добър вечер, господин професоре. Добър вечер. Прави ли ви впечатление, тъй като толкова много горещи теми обсъждахме до сега и с Красен Станчев, и с Светлана Джамджиева, забелязвате ли, че няма социологически проучвания? Няма проучвания, които да питат, например, симпатизантите на ГЕРБ или на БСП, доволни ли сте от коалицията, доволни ли сте от възможното рестартиране? На чия страна сте? На Васил Божков и на хазарта или на Валери Симеонов за ограничаване на хазарта? Доволни ли сте от това, което е по българското море? Тези социологически проучвания ги няма. Аз съм забелязал, обаче... Вие сте първият, така се каже, събеседник, който ме поставя този въпрос. Той е изключително важен. И аз ще кажа защо е толкова важен. Защото това е бягство от, бих казал, самоописването на обществото. Това нещо трябва да се разбере от всички членове на обществото, защото е пътя към много сериозни неща. Това беше причината за имплозията, това е термин, който аз въведох в моята книга «Дългата нощ на комунизма», имплозията на тоталитарно-комунистическата система. Защото при тази система отсъстваше автентично самоописване на обществото, то става непознаваемо и след това изведнъж се срива. Но това е друга тема. Защо? Защото не се разбират какви процеси текат вътре. В съвременното комплексно общество не може да се... нещата да се вървят към по-добро, малко по-добро, или да не стават по-зле, само на някакви елити, каквито и да са те. И това е тук огромната мощ на демократичното общество, което не може без описване. Ние, когато един от тези начини, той не е само чрез изследвания, които, разбира се, трябва да бъдат честни и почтени. Честни и почтени, защото няма нищо по-отвратително с използването на науката за ненаучни цели. Това е едно. И второто много опасно нещо е, то е също много опасно. Другия начин на описване на обществото и на самоописване е са медиите в съвременния свят. Аз наблюдавам, и във всъщност това вече се вижда и с невъоръжено социологическо око, че по-голямата част на нашия живот преминава в виртуалния свят. И то не само на хора като вас, нали, и на мен и така нататък, и по-малко в реалния свят. Това е абсолютно безпрецедентно в историята на модерното човечество. Не говоря въобще за човечество. Да, обаче когато обществото прекарва толкова време... И тогава качеството на медиите придобива колосално значение. Значи, вие ме предизвикахте да обърна внимание на два много ключови въпроса, от които аз съм много разтревожен в днешното ни общество, че наистина има забележимо драстично намаляване на този тип изследване. И второ, извинявайте, но качеството на нашите медии, които просто ми става... Няма защо да се извинявате, това е по статистиките на всички. Какво правя аз? Защо се извинявам? Няма да се извинявам. Е така, защото това са... Впрочем, професор Фотев, това са тоталитарни рефлекси. Защото се смята, че никой не може да каже нищо лошо. За медиите те са толкова прекрасни. Обаче, забелязвате ли, че това присъствие в виртуалния свят или... Другото изражение на недоволството на хората е в социалните мрежи, ги капсулира. Ние говорихме за това, че е много... Значи, продължавам мисълта си. Вижте, няма да реши нещата някой човек, който сега изглежда всевластен или пък някаква група или и така нататък. Този начин на функциониране на обществото, където има изтласкане в някакви дълбинни невидими неща, това е кондензиране на друга енергия, която няма да бъде така. Не може да бъде така. И за това ние можем да кажем, ако тези неща не се осъзнаят,
да има някаква експлозия или имплозия. Това са две противоположни неща. Аз не съм пророк. Не съм дошъл тук. Аз съм човек на науката. Аз съм длъжен да кажа тези неща. Добре, който иска да мисли върху тях. Какво предвиждате тогава? Това при едни следващи избори ще се появи? Там е работата, че при такива условия предвиждането става невъзможно. Защото света не е прозрачен. Обществото не е прозрачно. Кога става прозрачно едно общество? И в моите съчинения често пъти ще се забележи повтарянето, това е като един мотив в музиката, повтарянето на едно изречение. Ние виждаме това, което знаем. Не обратно. Това, което знаем. И когато нямаме адекватно, автентично знание за нещата, ние не виждаме. Затова опитите на някои да предвиждат какво ще стане, как ще стане, това е една окултно занимание. Разбрах. Така не става. Професор Фотев, нямаме време да говорим за това европейско изследване за ценностите, петата вълна. Да. Това е едно много интересно и трябва да се прочете, за да се разбере. Но исках да ви попитам, забелязвате ли, вие казахте в началото, че тази вълна на национализъм и на популизъм, за която някои смятаха, че е спряна от Макрон, тя продължава. Забелязвате ли този национализъм и популизъм и в България? Забелязвам и може би в някакъв друг разговор не ще продължим, защото това е много важна тема. Това се дължи на много големите мащабни и безпрецедентни промени, в които влиза света. Много е важно за нашите зрители в този момент да поясня тези неща, но аз само ги маркирам. Значи, когато се увеличава частотата, динамиката на промените, даже още преди известно време двама крупни мислители бяха казали, изглежда, че единствената константа е самата промяна. Обаче, какво се получава тук? Това се експлуатира, между другото, от постмодерното мислители и социолози и така натък, но това е друго нещо. В такива големи промени нашия опит на обществото и даже индивидуален от миналото и образците, които са ни решавали проблемите, които възникваме, не работят. И тук възниква голямата задача на проучване дълбочинно, мащабно, систематично, ръководено от интелектуалната честност, която аз смятам за върховна добродетел в науката. Тази... И ви попаднахте, моля ви се, ви много ме зарадвахте с първия въпрос за това. Няма такива даже сондажни изследвания. Няма, не се чува гласа на хора, които могат да защото поставят може проблеми. Да поставят проблеми и съответно решения, които не са много удобни на властите. Тези промени, френетични промени, пораждат страх ли в хората? И те затова ли отиват към лесни решения, към популистски решения и така да завършим? Понеже една от характеристика на нашето време сега е нарастваща комплексност на обществата. За много изкусителни прости решения на много сложни въпроси. Тук ние трябва да предизвикаме и сериозните политически сили и сега не мога така да използвам, да кажем, вие споменахте Макрон, аз много внимателно следя това, което той прави, но на мен много ми импонира дързостта и решителността, защото смелостта да се правят реформи, а те са абсолютно необходими, е първото качество, което ни най-много трябва да ценим в един политик. И поне да получава подкрепата, такива хора да получават подкрепа от хора, които участват в публичния форум на обществото. Обаче, ако политиците си правят тънката сметка, че реформите не са популярни и че всъщност искат да спечелят следващите европейски или местни или парламентарни избори, и къде отиваме? Всичко това е разбираемо, но както казваше Хегел, има хитрост на историята.
Понякога това, което ние оставете момент, политици, нали, кроят, правят, струват, пресмятат и така нататък, поради нещата, за които говорихме, които остават скрити, невидими и света във всъщност става непрозрачен, това нещо след това има тежка цена. Затова и това изследване, което ние направихме и на което аз при откриването на тази презентация аз казах, ние европейците, защото ние така трябва така да се самоопределим, това не са празни приказки, сме изправени пред необходимостта от стратегически дебат в нашата страна за европейските ценности. Моите колеги, понеже това са 47 страни от центъра, да, завършваме, а те казаха, ама всъщност и ние са се нуждаем от такъв дебат и Европейския съюз. Добре, много благодаря. С Хегел почти завършихме. Професор Георги Фотев от новия български университет.